Повечето мъже говорят, но само малцина знаят как да накарат една жена наистина да слуша. Чудили ли сте се защо някои момчета могат да кажат най-простите неща и да накарат жените да се обсебят от тях, докато други говорят с часове и биват игнорирани? Не е важно какво казваш, а как го казваш. Истината е, че жените откликват на специфични думи, тонове и фрази, които предизвикват дълбоко емоционално и психологическо привличане. Пропуснете ги и ще останете в приятелската зона за цял живот. Овладейте ги и тя няма да може да спре да мисли за вас. И така, в следващите няколко минути ще ви дам 7 мощни неща, които можете да кажете и които ще накарат всяка жена да ви гледа по различен начин. Кажете ги правилно и никоя жена няма да може да ви устои. Дума номер 1. Тази, която я кара да се чувства разбрана. В живота на всяка жена има момент, в който чува нещо, което я кара да спре, да се вгледа и да почувства нещо, което не може да обясни. Това не е комплимент за външния й вид, нито баналната реплика «Ти си невероятна». Това е нещо по-дълбоко. Забелязвали ли сте как енергията на жената се променя напълно, когато се почувства наистина разбрана? Тя се навежда по-близо, зениците й се разширяват и изведнъж вие не сте просто поредното момче. Вие сте този човек. Повечето мъже смятат, че привличането е свързано с показване, демонстриране на пари, статус или власт. Но жените, те са привлечени от мъжа, който ги кара да се чувстват различни от всички останали. Тайната – използвайте думи, които отразяват емоциите и по начин, по който никой друг не го е правил. Например, вместо да кажете «Ти си много умна», кажете това: «Забелязах, че ти не просто мислиш логически, ти чувстваш нещата дълбоко». Това е рядкост. Бум! Току-що сте я накарали да се почувства, че виждате нещо в нея, което никой друг не вижда. Вижте, жените не са свикнали да бъдат разбирани. Повечето момчета им правят комплименти за повърхностни неща. Но ако можете да докоснете нещо, което се усеща лично, нещо, което я кара да каже «Откъде знаеше това за мен?», тя е запленена. В момента, в който се почувства забелязана и уникална, тя ще започне да ви вижда като уникален. Дума номер 2. Тази, която я кара да се чувства в безопасност и женствена. Има едно нещо, за което всяка жена копнее, но повечето от тях никога няма да си го признаят на глас. Усещането, че може да се отпусне. В свят, в който жените постоянно трябва да контролират, независимо дали става дума за работата, социалния им живот или емоциите им, правилните думи могат да я накарат да почувства нещо, от което дори не знае, че се нуждае. Искам да ви представя днешните спонсори на това видео, които са нашите приятели от Carino Natural. Специален подарък за вас или вашите любими хора. Код за 15% намаление и линк оставям в коментарите. Търсите подходящ подарък за вас или вашата любима? Представяме ви нещо истинско. 100% българско, 100% натурално. Carino Natural. Ръчно изработени сапуни и козметика тук, в България. С грижа и любов. Само сега с 15% отстъпка от ненамалени продукти. Подкрепете българското производство. Зарадвайте себе си или любим човек. Carino Natural. Натурална козметика, произведена в България. Не става въпрос за доминантност в традиционния смисъл. Става въпрос за това да й дадете негласното разрешение да се отпусне около вас. И вие правите това, като казвате нещо от рода на «Аз се погрижих за това. Не е нужно да се тревожиш за нищо». Или «Не е нужно винаги да си силната, знаеш ли? Можеш просто да бъдеш себе си с мен».
Тези думи незабавно предизвикват дълбок емоционален отговор. Защо? Защото повечето жени са свикнали с мъже, които имат нужда от тях, които преследват, които се опитват да впечатлят, които ги карат да се чувстват така, сякаш те са тези, които контролират. Но когато един мъж уверено съобщава, че не се нуждае от нейното одобрение, а вместо това й предлага пространство, където тя може просто да бъде жена, всичко се променя. И тогава привличането започва да гори, вместо просто да тлее. Дума номер 3. Тази, която създава мистерия и интрига. Забелязвали ли сте как жените се обсебват от момчетата, които не могат съвсем да разгадаят? Тези, които не са прекалено достъпни, които имат тази аура на мистерия, които ги карат да се чувстват любопитни? Това е така, защото непознатото е вълнуващо. Ето защо жените гледат криминални драми, защо анализират всеки текст, защо продължават да се връщат към един човек, който оставя точно толкова въпроси без отговор. И познайте какво. Можете да предизвикате същото любопитство само с няколко думи. Вместо «Да, уикендът ми беше забавен», кажете това. Моят уикенд, да кажем просто, че включваше неочаквано приключение, малко хаос и момент, който вероятно никога няма да забравя. Сега, какво прави това? Кара я да иска да знае повече. То засажда въпрос в ума й, за който тя ще мисли часове по-късно. Номерът е никога да не разкривате всичко наведнъж. Дръжте отговорите си отворени. Давайте намеци за вълнуващи неща в живота си и я оставете тя да измъкне подробностите от вас. Жените естествено са привлечени от мистерията. Така че, вместо да споделяте прекалено много или да бъдете предсказуем, накарайте я да се чувства, че винаги има още какво да открие за вас. Дума номер 4. Тази, която разпалва емоционално привличане. Привличането не е само до външен вид. Не е свързано с пари. Дори не е свързано с увереност. Става въпрос да я накарате да почувства нещо силно, когато е около вас. Помислете, кога за последен път една жена е имала пеперуди в стомаха, само защото един мъж е изглеждал добре. Рядко. Но когато чуе правилните думи, изречени по правилния начин, това е нещото, което остава в нея. И така, ето какво да кажете. Знаеш ли кое е лудо? Всеки път, когато говорим, ме караш да преосмисля начина, по който виждам нещата. Харесва ми това. Това е мощно, защото фино обръща сценария. Вместо вие да търсите нейното одобрение, вие показвате, че тя има влияние върху вас. И познайте какво. В момента, в който една жена почувства, че ви влияе емоционално, тя става емоционално ангажирана с вас. Защо? Защото това я кара да се чувства специална, различна и най-важното, кара я да преследва това чувство отново. Привличането не е свързано с доказване, а с това да я накарате да почувства нещо, което не чувства с никой друг. Кажете правилните думи и тя ще мисли за вас дълго след края на разговора. Дума номер 5. Тази, която я кара да се чувства пристрастена към вас. Представете си, една жена среща двама различни мъже през същата седмица. Момче номер 1 е класическият мил човек. Той й казва всичко открито, обсипва я с комплименти и дава да се разбере колко много я харесва. Момче номер 2 е различно. Той е топъл, но непредсказуем. Той й дава точно толкова внимание, колкото да я задържи ангажирана, но никога прекалено много, за да я накара да се почувства, че контролира. Познайте за кой човек не може да спре да мисли. За втория.
Всеки път. Защо? Защото думите, които използва, създават психологически глад. Вижте, повечето мъже си мислят, че жените се влюбват в тях заради външния им вид, увереност или статус. Грешка. Жените се влюбват в мъже, които ги карат да чувстват нещо, което не могат да обяснят. Смесица от любопитство, вълнение и непредсказуемост. И кой е най-добрият начин да постигнете това? Използвайте думи, които я оставят в очакване. Ето един пример. Вместо да кажете «Наистина ми харесва да прекарвам време с теб», кажете това. Знаеш ли, има нещо в теб, но все още не мога да го разгадая. Бум! Мигновена интрига. Тя веднага ще се запита. Чакай, какво има предвид? Какво вижда в мен? Защо не може да ме разгадае? Тази фина техника работи, защото държи ума й ангажиран. Хората са устроени да жадуват за завършеност. Когато не я получат, мозъците им продължават да се връщат към недовършената мисъл. И точно така тя започва да мисли за вас. Това е като клифхенгъра в края на страхотно телевизионно шоу. Тя трябва да знае повече. Сега ключът е балансът. Ако сте прекалено мистериозен, тя ще предположи, че играете игри. Но ако използвате това стратегически, като пускате думи, които я карат да се чувства, че винаги има още какво да открие за вас, ще я пристрастите, без дори да се опитвате. Дума номер 6. Тази, която задейства най-дълбоките й емоции. Има нещо, което повечето мъже не осъзнават за жените. Привличането им е емоционално на първо място, физическо на второ. Ето защо някои момчета, дори без външен вид на филмова звезда или скъпи коли, без усилие привличат жени. Те знаят как да казват неща, които докосват сърцето на жената по начин, по който никой друг не го прави. И така, каква е тайната? Накарайте я да почувства нещо лично. Ето какво казват повечето момчета, когато харесват една жена. Ти си наистина красива. В това няма нищо лошо, но тя го е чувала 1000 пъти. Искате ли да кажете нещо, което наистина да я удари на емоционално ниво? Опитайте това. Имам чувството, че повечето хора всъщност не виждат коя си, но аз го правя. Виждате ли разликата? Това работи, защото я кара да се чувства дълбоко разбрана. Повечето жени, независимо колко уверени изглеждат, тайно се чувстват пренебрегнати или неразбрани по някакъв начин. Те може да изглеждат силни, но дълбоко в себе си копнеят за някой, който вижда истинското им аз. Когато използвате подобна фраза, вие ставате този човек. Превръщате се от просто поредното момче в живота и в човека, на когото тя всъщност се чувства в безопасност да се открие. И познайте какво. В момента, в който тя започне да се открива емоционално пред вас, тя вече е инвестирала. Ето как работи привличането. Не става въпрос само за това да изглеждаш добре, става въпрос да я накараш да почувства нещо, което никой друг не прави. Дума номер 7. Тази, която я кара да се чувства, че ви печели. Нека обърнем сценария. Повечето мъже се опитват да убедят една жена да ги хареса. Те я обсипват с внимание, опитват се да я впечатлят и я поставят на пиедестал, мислейки, че ако направят достатъчно, тя в крайна сметка ще се влюби в тях. Грешка. Какво всъщност кара една жена да се обсебва от мъж? Усещането, че тя е тази, която го преследва. Вижте, жените са свикнали мъжете да се опитват да ги спечелят. Но когато един мъж фино обърне тази динамика, карайки я да се чувства, че тя работи, за да го спечели него, тогава тя усеща най-силното привличане.
Най-лесният начин да създадете тази динамика – използвайте думи, които я карат да се чувства, че заслужава вашето внимание. Пример: ти си толкова красива, бих направил всичко за теб. Сега сравнете това с: в началото не бях сигурен за теб, но трябва да призная, че някак си ме печелиш. Усещате ли разликата? С първото тя знае, че вече ви има, няма предизвикателство. С второто тя веднага си мисли: чакай, какво има предвид? Какво го накара да промени решението си? Трябва да задържа вниманието му. Бум! Сега тя е тази, която се опитва да се докаже пред вас. Това работи, защото фино сигнализира за висока стойност. Казва и, че не сте просто поредното момче, което пада в краката й. Имате стандарти. И в момента, в който се почувства, че работи, за да ви впечатли, нейната инвестиция във вас скача до небето. Това е като игра. Когато наградата е твърде лесна за спечелване, тя губи стойността си. Но когато е заслужена, тя става неустоима. Добре, момчета, думите имат значение. Не е нужно да сте най-богатият, най-високият или най-увереният човек в стаята. Просто трябва да разберете как да говорите по начин, който предизвиква истинско привличане. Така че, ако сте намерили това за ценно, натиснете бутона «Харесвам», за да знае YouTube да го покаже на повече мъже, които се нуждаят от него. И ако сте сериозни относно овладяването на психологията на привличането, абонирайте се. Аз обяснявам всичко, стъпка по стъпка. До следващия път, останете бдителни, останете непредсказуеми и помнете, не става въпрос за това какво казвате, а за това как я карате да се чувства.